търгувам мартениците. Браво. Но тук снимаш обикновени хора. Да, с обикновени съдби. Ние сме обикновени граждани и имаме право да сме много глупави. Нали? Цецо е тука. Ми да дойде в костела. Ми не знам, аз си ми писах, ама още съм отговорен. Кажете някоя народна песня. Йовано Йованче. Добре. Mm-hmm.